Това не е разпад. Това е движение. След смъртта на Кубрат, народът не изчезва. Той се разгръща. В различни посоки, в различни среди. Но не хаотично. Юг. Солун не е спокоен град. Вътре има напрежение. Религиозно и политическо. Част от по-широк конфликт в империята. Затова Кубер е там. Точно там, където вече има напрежение. Запад. Италия не е единен свят. Там има сблъсъци. Между лангобардите и империята. Между Рим и Константинопол. Ялцек е там. Това са двете най-горещи точки на империята. Случайност? А на север, при Котрак, тишина. Няма фронт. Има установяване. По реки, по пътища. Изворите мълчат. Но следите остават. В метал. В производство. В оръжие. В конска екипировка. В ресурс. Така се изгражда сила. При Дунав виждаме резултата. Аспарух. Армия. Това не идва от нищото. Тук е военният елит. А елитът не следва случайност. Следва ресурс. Липсва само едно. Произходът на метала. Той не е изследван. Методите съществуват, но рядко се прилагат. И са скъпи. Затова не твърдим. Свързваме, сравняваме. Показваме модел. А когато има модел, има логика. А когато има логика, има посока. Центърът не се обявява. Той се разпознава. Следва продължение.